Здравейте! Предлагам на вашето внимание още едно налично в България Nissan Rogue. Колата е внос от Канада, като естествено я взехме с лека щета. Ремонтът излезе изключително евтин и затова може да си позволим тази цена. Ще оставим VIN номер за проверка, Carfax и всичко останало, за да може да се провери напълно колата. По колата единството, което е сменено, залепено е ушенце на този фар. Предната броня е подменена с чисто нова оригинална, съответно и бойдисана. Нищо друго не е правено по колата. Изключително свеж автомобил, на изключително, показвам и вътре, изключително готин цвят на салона. Няма никакви светещи грешки, доза за притеснение. Километрите смея да твърда, че са страхотни. Много добре работещ двузонов климатроник. Навигацията е последното поколение, която е с Android Auto и Apple CarPlay. Изключително запазен кожен салон, перфориран отпред, отзад, панорама. Просто най-високото оборудване за 2018 година на Nissan Rogue T32. Ето го и воланчето, никакво износване, чудесен автомобил, който ще го пуснем на чудесна цена, просто защото дойде почти без никаква щета. Ето и количката и отзад, налична е штора в багажника. Така, багажника е на няколко нива. Първото има кори с разделение, отдолу още една кора, резервна гума тип патерица, Bose, защото колата е най-високото оборудване и е с специалната премиум музика на Bose. Има много добро място, в което може да се постави газова бутилка до 90 литра, изпробвано вече от нас. Естествено автоматичен багажник. Просто една страхотна количка, без нищо скрито за хора, които не желаят да рискуват при избора на автомобил. Сега ще ви покажа Android Auto и Apple CarPlay. Както казах, колата работи перфектно с Android Auto, Apple CarPlay, следователно може да се възползвате от Waze, Spotify и абсолютно всички съвременни приложения. Пак казвам, страхотна кола, ще бъде пуснена страхотна цена. Всичко може да се провери просто за хора, които не желаят да поемат риск при покупката на автомобила.